Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Училище по време на пандемия. Разговор с министъра на образованието Красимир Вълчев. И още. Парите ни и кризата. Повишение на пенсиите ще издържи ли системата? Коментар на бившия социален министър Лидия Шулева. Първият ни гост е министърът на образованието Красимир Вълчев. Здравейте. Здравейте. От четвъртък маските стават задължителни. Това е новината от днес, която чухме от здравните експерти и здравния министър. Казаха, че с вас ще се обсъжда дали училищата ще минат на онлайн обучение. Аз чух, че министър на здравеопазването е казал, че не предвиждаме преминаване на всички училища на обучение в електронна среда. Запазва се досегашния режим по линия на карантината, отделни паралелки, отделни ученици минават на обучение в електронна среда или ако се достигнат праговите стойности в отделно училище, но те най-вече са свързани с грипоподобни симптоми. Към днешна дата имаме единични случаи на положителни тестове на заразени, когато говорим за паралелки, няколко кластера, няколко гнезда, където е по-тревожна ситуацията. Имаме области, които са в червената, в оранжевата зона като цяло. При тях ще се вземат решения, но пак казвам, те ще бъдат локални. Тоест, за да бъдем максимално ясни и полезни в момента на всички, които се интересуват от този въпрос. Областите, където има завишени случаи на коронавирус, ще действате локално, на място, според ситуацията и не предвиждате цялостно затваряне на системата, така ли? Да, точно така. И като говорим локално, преди всичко на ниво училище. Тоест, важни са колко случая на заразени има в училището, така ли? Да. При какви обстоятелства казвате това училище ще излезе онлайн или дадена паралелка в карантина? Предоставени са прагови стойности на районните здравни инспекции. 20% от децата да отсъстват поради грипоподобни симптоми или симптоми сходни с тези на COVID-19. Оправдаха ли се страховете на всички ни преди началото на учебната година, че училищата ще станат огнища на COVID-19? Каква е ситуацията към момента? Ситуацията е функция на общата ситуация. Имаме 286 ученици с положителни проби, 289 учители. Процента на учениците е 6-7 пъти под общия процент на заразените. Или общия брой на заразените на 100 000 души, така да го кажем. На учителите е малко по-висок, но е среден за хора, които ходят на работа и са в многодневно, ежедневно, многочасово, многочислено взаимодействие с други хора. Тоест нямаме надпропорционално случай в системата на образованието. Вече доколко общата ситуация пък е функция на ситуацията в училищата, да, ходенето на училище предполага взаимодействие с други хора. Сигурно част от учениците са станали преносители. Както каза един лекар, малките мрежи са се свързали в голяма мрежа. Но това е в сила и за всяка останала система, която се опитва да работи относително нормално в условията на COVID. Това, което можем да кажем за сега е, че нямаме по-висок брой ученици и учители, които са заразени. Дори при учениците е много-много нисък процента. Самия факт, че те са 10 пъти повече децата и учениците от учителите, а същия брой заразени, показва, че те много по-рядко развиват симптоми или много по-рядко се заразяват по-скоро. Боледуват безсимптомно голяма част от тях, но пък това ни кара да бъдем изключително отговорни по отношение на спазването на мерките. Така или иначе динамиката е обезпокоителна. Ние имаме влошаване на ситуацията последните дни, както общо, така и в системата на образованието и тя налага да има притеснение в положителния смисъл на думата и по-строго спазване на мерките, защото там, където се получават клъстери, очевидно имаме и неспазване на мерките. В този смисъл смятате ли, че е нужно да се въведат и някакви други мерки в училищата? Към момента носенето на маска е задължително в общите помещения, където са децата, нали така? Да. В класните стаи не е задължително да са с маски, а по желание на всяко дете. Зависи от неговото собствено желание, нали така?
Да, ние избрахме модела на незаимодействие на паралелките. Положителното при който е, че децата не носят маски по време на учебните занятия. Това обаче ще се промени ли при фона, който виждаме? Модела се запазва, но на фона на общата забрана, на общото правило да се носят маски и на открити места, това означава, че в училищните дворове, ако се смесват децата, трябва да са с маска. Ако провеждат учебни занятия и не се смесват, запазва се модела на пашкула, на незаимодействие между паралелки, който позволява да не носят маска, когато са от една паралелка по време на учебните занятия, тъй като това прави трудно, да ни кажа невъзможно, педагогическото взаимодействие. Негативното, съответно, при този модел е, че при едно заразено дете се карантинира цялата паралелка. Положителната новина от днес пък е, че се намалява се карантината от 14 на 10 дни, което означава, че много по-малко средно ученици ще бъдат карантинирани. В общо, че 70% отколкото е било до сега. Последните седмици средно имахме по 4 на 1000 карантинирани. Днес са 8 на 1000. Тоест 99,2% от системата учи присъствено. Вероятно тази стойност ще се увеличи, но въпреки това ние ще можем да кажем, че над 95% от системата ще учи дори при влошаване на ситуацията. Разбира се, тук проблема е доколко училищата, пък казвам, допринасят за влошаването на тази ситуация. За сега нямаме данни за това. Нямате данни за това. Само, че към списъка на тези, които минават онлайн, но днес трябва да прибавим включително и УНСС, които излизат онлайн заради COVID, Медицинския университет в Плевен. Колкото и малко да са като в процентно отношение учебните заведения, които заради вируса минават онлайн, все пак не стои ли въпросът за качеството на обучението? Няма ли да се влуши? Качеството на обучение е функция на няколко неща. Различно е, разбира се, в детска градина, в училище и в висше училище. Колкото е по-ниска възрастта, толкова е по-важно прякото педагогическо взаимодействие, толкова по-силна е възпитателната функция на учителя, съответно преподавателя. В по-високата степен е по-важна така наречената когнитивна ангажираност. Доколко един ученик или студент е ангажиран с ученето, ако той е ангажиран, може да прочете много повече, да научи много повече, ако дори и да не е в класната стая, което важи най-вече за студентите. Затова висшите училища все повече вървят в посока такива хибридни модели, чрез възлагането на задачи, но много е важно доколко преподавателя ще бъде взискателен. Това ми е апела към българските преподаватели. Това във висшите училища, това водим като разговор. Напоследък включително го заложихме в така наречените политики на висшите училища да затегнат изискванията, да увеличат дела на текущия контрол. Факт е, че българските висши училища последните десетилетия години занижиха изискванията, конкурираха се с занижени изисквания за нерационално търсене на висше образование. Нерационално търсене на висше образование наричам това, което е заради дипломата, да отидеш в големия град, просто да запишеш висше образование, но не заради знания и умения. Ако преподавателите са взискателни при студентите, загубата и студентите са отговорни, загубата няма да бъде толкова голяма. Много висши училища, дори най-добрите в световен мащаб, вървят към по-малко присъствено обучение. Добре, обаче, нека да се върнем към опита, който най-вероятно вече имате и изводите, които най-вероятно вече сте направили. За това дали наистина преди лятната ваканция децата бяхме принудително и изведнъж системата трябваше да се настрои на онлайн обучението. Сега обаче минаха входните нива. Резултатите какво показват? Нямаме такива входни нива, но общо взето имаме. Нямаме национално външно оценяване, което да засече, освен след 7 и след 12 клас. Имаме вътрешна диагностика. Факт е, че имаше пропуски по време на обучението в електронна среда. Педагогическото взаимодействие не е толкова ефективно, дори обучението да е синхронно. Най-големите пропуски са по отношение на децата от семейства, в които липсва отговорност, ангажираност на родителите с образованието им. Там беше най-трудно, там и обучението беше в най-малка степен компенсаторно. Ние говорим за компенсаторно обучение, но не за ефективно заместващо обучение. Важното беше миналата година да спасим учебната година, да имаме минимум компетентности, които да ни позволят да ни забавим образователното развитие на децата с една година. Има пропуски, но това, което трябва да кажем, че много висок брой
много висок процент деца учиха синхронно или комбинация от синхронно и асинхронно обучение. И в този смисъл бяха създадени предпоставки за ефективно обучение, но имаме и деца, които ни учиха. И това и тук е момента всъщност да си признаем, че има деца, които поради разбираеми причини нямат достъп до компютър, нямат достъп до таблет. На тези, на които осигурихте, се оказва обаче, че недобросъвестни родители. Има и такива случаи, за които сме разказвали в новините и четем в медиите. Въпросните електронни устройства са вече в някоя заложена къща, нали? Няма какво да се лъжи. Най-големите неравенства са функция на ангажираността на родителите с образованието на децата им. И може би тук е момент и да признаем, че българското училище все още е аналогово, макар и да сме в 21 век. Само половината от учителите в България разполагат със служебни компютри или таблети. Това е изследване, което на един от синдикатите беше направено преди дни. Над 90% от преподавателите плащат сами за интернета, чрез който работят. 12% от училищата не разполагат с платформи за електронно обучение. Да, с друга страна пък ще ви кажа, че всички училища имат Wi-Fi. Българската система превключи във всички училища за всички класове с обучение с електронни платформи. Ползваше електронни ресурси, създаде голямо количество електронни ресурси. Факт е, че имаме нужда от устройства. Затова финансирахме училищата да закупят 16 000 устройства. То няма и в наличност големи количества. 80 000 още предвиждаме да купим, но там е по-бавна процедурата по реда на Закона за обществените поръчки. Така че това, което можем да кажем, надяваме се до лятото на следващата година ние да имаме 96 000 устройства повече в училища. Не само те правят електронното обучение, трябва да има и мултимедийни дъски, проектори. Една част, 50% от класните стаи имат. Учителите трябва да имат персонални компютри, за да нанасят отсъствията в електронните дневници. Близо вече 80% от училища имат електронни дневници, което е още едно потвърждение, че не са толкова налого и българските училища. Все пак може да чуете и външни гласове. Нашата система стартира относително най-бързо и най-ефективно. Една от тези, които стартираха най-бързо и най-ефективно в Европа. Да, имаме лица, които не бяха включени поради социално-економически, но и поради социално-културни причини не бяха включени. Имаше семейства, в които нямаше устройство, но намериха начин децата им да се обучават. Разбира се, въпрос на съвест, в крайна сметка е на лично отношение. Вирусът обаче изостри ли още повече проблемите, които така или иначе си имаше системата? Например, с учителите и високата възраст на една голяма част от тях. Какво имам предвид? Оплашиха ли се? Така да ви питам направо. Заради ковида. Защото броят на желащите да влязат в системата млади преподаватели е много по-малко от тези, които всъщност трябва да я напуснат и излизат от нея. Нали така? Изостри ли се този проблем още повече? Дали са оплашени? Да, по-възрастните учители нормално да бъдат по-предпазливи, в този смисъл и по-оплашени за здравето си. А младите хора, които влизат в системата, се увеличиха последните години. Увеличи се приема и склонността кандидатстващи професионална направление педагогика. Тази година обаче за първи път увеличихме приема професионална направление педагогика на обучението. По-успяхме. Това са предметници, по които имаме най-голям недостиг. Първото са началната и предучилищната педагогика основно. Така че преодоляваме този дефицит. По принцип, възрастовата ни структура на работната сила е така, че младите хора, които постъпват в нея, са по-малко от тези, които излизат в пенсионна възраст. Това, което мога да кажа, че към днешна дата прогнозата, в сравнение с преди 5 години, е много, много по-благоприятна. Преди 5 години изглеждаше драматична ситуацията към 2025-2026 година. Падна и средната възраст, защото се пенсионираха голям брой учители от 52 на малко под 49 години в момента средната възраст, но все още е изкривена възрастовата ни структура. Трябва да бъде 42, за да бъде нормална възрастовата ни структура. Ние все още сме далеч от нея. Започва големи разговор за бюджета за 2021. Какви ще са парите за образование? За какво ще настоявате и какви са ви приоритетите? На ниво министерства приключи. Сега започва публичния разговор, разговора в Народното събрание, политическия разговор. Мисля, че утре или други ден Министерството на финансите ще публикува проектобюджета. Очаквам над 700 милиона да бъде ръста на разходите за образование. Приоритет... Тази имахте почти 5 милиарда, нали така? Да. До година разходите ще бъдат 4,5% от брутния вътрешен продукт. 3,6 бяха 2017 година. Да, вярно, че брутния вътрешен продукт е
125, вместо 135, колкото беше по средносрочна бюджетна прогноза, дори да беше 135, ние имаме едно увеличение в рамките на тези 4 години от 0,6% на разходи за образование, увеличение два пъти на разходите за педагогически персонал, ще видим до година, ще изпълним четвъртата крачка, правим значителна крачка към преподавателите в висшите училища. Какво значи това? Това означава, че ще регламентираме минимална заплата за длъжността асистент и ще предложим, ще сключим споразумение, доколкото е възможно се реализира за другите университетски длъжности от 1300 заплата нагоре. В момента някои заплати са ниски, други не са толкова ниски, ако гледаме допълнителните възнаграждения, защото те вземат докторски степени, 300-600 лева съответно, има висок, по-висок процент прослужено време, но и висшите училища ще трябва да дадат своя принос, да направят оптимизация. Казваме, че приоритет е академичния състав за до година и ще направим тази крачка. Направихме изчисление, че има ръст на средствата за висше образование. Другия приоритет е предучилищното образование. Предучилищното и висшето. Това са ви двата главни приоритета за до година. И учителите. Добре, много учителите, ви моля... те са си основния приоритет. Да кажем, да. Това са втория и третия приоритет. Много бърз отговор на последния ми въпрос, за да уточниме за есенната ваканция на децата, тъй като стана разминаване, не знам дали е точната дума. Става въпрос на първи ли ще се върнат, на първи е от 30 до първи ли ще бъде есенната ваканция сега за децата или и втори, защото се появиха такива разнопосочни информации. Да уточним. Формално може и да се нарича ваканция, защото добре, има такова понятие. Дни. Но реално това се е прилагане на разпоредбата в Кодекса на труда, според която празничните дни, ако са в събота и неделя, се отпочиват. Да, така защото да децата кажа. Трябваше да се върнат на втори на училище, но поради Кодекса понеже на труда учителите... Понеже 1 ноември е неработен и неприсъствен само за училищата, такава е разпоредбата, затова и за учителите и за учениците съответно ще бъде неработен, неприсъствен втори, който е първия следващ. Добре. Значи работен. На 3 ноември са на училище. Да. Благодаря ви много, министър Лъчев. Останете с нас, продължаваме след малко. Следващият ни гост е Лидия Шулева. Беше два пъти министър, първо на труда и социалната политика, после на икономиката. Здравейте! Здравейте! Как се справят управляващите с тези мерки? Тази ситуация? Или се радвате, че не сте на тяхно място? Във всички случаи съм доволна, че не съм, защото на никой не му е лесно в тази ситуация и винаги отстрани е по-лесно да се дава съвети, но така или иначе винаги има и какво да се желае. Спомням си, че едно от така важните неща беше един наръчник за управление на кризи. Който... Чели ли са го сега, като ги гледате как действа? Дали са го прочели този наръчник? Във всички случаи такъв наръчник следва да бъде и актуализиран, но такива наръчници наистина помагат, защото понякога има доста хаотични действия, а те не са от полза за никой. Да видим. До година минималната пенсия се увеличава от 250 на 300 лева, а максималната става 1440 при 1200 сега. Това добре ли е? Ами... Предизборен ли е този ход? Вижте, доста отдавна вече пенсиите се превърнаха в инструмент на правене на политика, което само по себе си не е правилно. Защото пенсиите преди всичко са един инструмент, който трябва да осигури подходящ заместващ доход на хората, които излизат в пенсионна възраст. И този заместващ доход... съгласно правилата на пенсионната система, трябва да бъде обвързан с трудовия стаж и с осигурителния доход. Това са двете основни величини и, разбира се, навършване на определена възраст. От доста време обаче, по редица политически съображения, тези правила се нарушават. И тъй като много хора, ние последните 30 години преживяхме много кризи, и тези кризи се отразиха най-вече на доходите на хората, включително и на възможността им да се трудят и да работят. И поради тази причина много хора в определени периоди, в този последен 30 годишен период, бяха без работа или, примерно, работиха в сивия сектор и не се осигуряваха.
И всичките тези хора така са обречени на едни много ниски пенсии. Но това е не заради системата, а заради това, че просто не са имали необходимия трудов стаж и осигурителен доход. Разбира се, с изключително ниски пенсии не може да се живее. И когато особено си под линията на бедност, това е абсолютно невъзможно и не е достойно най-вече. И точно поради тази причина тук се включва социалното подпомагане. Неговата роля е да подкрепи хората, които имат изключително ниски доходи и са под линията на бедност и трябва да им се осигури някакъв достоен жизнен статус. Но не може това нещо да става през пенсиите. Ето защо аз смятам, че и не само аз, много мои колеги, ние наскоро се виждахме доста от колегите бивши министри, смятаме, че пенсията трябва да съответства на това правило, а пък хората, които са с ниски доходи, трябва да бъдат на социално подпомагане, подходящо социално подпомагане, което да бъдат изведени от тая линия на бедност. Тоест, кое е по-справедливо, да ви попитам така, да се преизчислят пенсиите или това да се дава на всички еднакъв процент? Не, това е абсолютно... Вижте, големи диспропорции вече има в пенсионната система. Ще дам само един пример. Винаги стремежа е да се поддържа по първия стълб, това е така максималното нещо, което може да бъде постигнато, около 40-42% от осигурителния доход към настоящия момент. Трябва да бъде пенсията. А в последно време се появиха много големи диспропорции и те най-вече засегнаха средната пенсия. Докато и разбира се и високата. Защото в момента средните пенсии са около 30% от средната работна заплата, от средния осигурителен доход. И това, разбира се, създава много голямо неравновесие и несправедливост в системата. Ето защо пенсиите не са преизчислявани от 2008 година. И поради тази причина е крайно време те да бъдат приведени в съответствие с днешните осигурителни доходи. Но социалният министър казва, че за да се преизчислят пенсиите са нужни по-добри икономически показатели. Вижте, аз ще ви дам само един пример. Има ли? Вижте, това раздаване по 50 лева на всички пенсионери струва 1 млрд. 800 млн. До март месец, до година, както е обявено. Преизчисляването на пенсиите спрямо дохода 2015 година струва около 1 млрд. 600 млн. Така че парите зависи как се използват. Те са налични, но според нас, не само според мен, а и както вече казах, според почти всичките ми бивши колеги социални министри, най-правилното решение на първо време, ако могат да бъдат преизчислени към 2015, защото за това определено има ресурс, действително най-добро решение би било да се преизчислят спрямо 2019, но за това преизчисление вече ресурс става 3 млрд. 600 млн, което към настоящия момент е трудно да се приеме. Така че нека да кажем 2015. Но ако към 2015 се преизчислят пенсиите, това ще бъде един много по-справедлив подход. Сега, не рискувате ли някой да каже, тя говори така, само защото няма на ней да и се наложи да разтвори кесията в година, в която не се очакват добри приходи, година на икономически сътресения? Вижте, аз ви казах, че това са парите, които в момента се раздават по 50 лева на пенсионер. Това са същите пари. Тези пари, които сега се дават по 50 лева на пенсионер, са 1 млрд. 800 млн. До март месец. Говориме за същите пари, не говорим за други. Това са същите пари. Така че все пак има откъде да бъдат намерени тези пари и това нещо да се направи. Но увеличавайки минималните пенсии, само защото е такова коалиционното споразумение, един от коалиционните партньори е поел някакъв такъв ангажимент, според мен не е правилно. Вие казвате, има ги тези пари. Но наистина ли ги има, ще попитам аз. Защото и ще бъдат ли произведени следващата година или това са пари от заеми, които се дават за да се... В момента не са от заеми. В момента все още правителството, независимо, че обяви, че ще тегли заем,
все още правителството има достатъчно големи резерви. Така че в момента не е необходимо. Това е на първо място. На второ място няколко години вече бюджетът е на излишък. Така че във всички случаи би могло да се намери такъв резерв за преизчисляване на пенсиите. Вижте, даваме си сметка, че намаляването на осигурителните вноски намалява парите в пенсионния фонд. Защото процента, когато аз бях министър, процента беше 29, сега е 18. И респективно парите в пенсионната система намаляват. Но от друга страна обаче трябва да ни е ясно, че пенсионерите не са виновни за това и компенсацията за това намаление на осигурителните вноски, единственото място, откъдето може да се вземе, това е от бюджета от данъци. И все повече пенсионната система ще бъде финансирана от данъци. Точно това исках да ви попитам. Как социалната политика и щедростта на днешните управляващи ще се отрази на баланса на НОИ? Точно това исках да попитам. И в крайна сметка, какво означава всичко това за нас, работещите? Вижте, в последните години ние имаме, освен всички кризи, които преживяваме, имаме сериозна демографска криза. И все повече проблемите около това колко работещи ще трябва да плащат осигуровките на един пенсионер, този проблем се задълбочава. Точно поради тази причина беше създаването на втория стълб или така наречените капиталови схеми, чиято цел беше по някакъв начин да се излезе от тази система, в която сегашните работещи плащат на бъдещите. Постигната ли? Ами вижте, тя няма как да се постигне за по-малко от 20 години. Защото такива капиталови схеми навсякъде по света, където съществуват, те предвиждат един поне 40 годишен период, за да може да се получи някаква прилична сума. Да не говорим, че процента, който се внася, е изключително малък. Ние предвиждахме той да стигне до 10% от вноската. Той в момента е 5%, а няколко години подред беше 2%. Така че няма как да се очаква за по-малко от 20 години, защото първите вноски са 2002 година. По-малко от 20 години с по-нисък процент ние да очакваме някакви колосални. Но искам да кажа, че решението в бъдеще на проблема с пенсиите предвид демографската криза е единствено в капиталови схеми по един или друг начин. Дали ще бъдат задължителни или доброволни, бъдещето ще покаже, но само това е пътя да се получават по-високи пенсии. Разговор с продължение с Лидия Шулева. Благодаря, че бяхте наш гост. Така се разделяме, уважаеми зрители. Утре с вас ще бъде Надя Обретенова. Довиждане! Thank you.